Това видео ще е малко по-странно, ама все пак е събота 10 часа. Прибира ми се, цял ден бачкам напред-назад и се занимавам с глупости и се надявам да ви хареса. Така, за медията, които не знаете, правим там една медия, дълга история, няма да се обяснявам, правим Terms of Service. Това е дългия документ, дето сещате ли се, дето де трябва да напишете едни работи, защото трябва да ги напишете. Обаче, защото си пишем сами сайта, търсих цял ден някакъв Terms of Service, не глупости говоря, някакъв React компонент, който да ми парсне Markdown и съответно да го визуализира по удобен начин за клиентите, за зрителите, за хората, които ще гледат Terms of Service. Съжалявам тия бедни души, които четат Terms of Service. Така, не успях да се намеря такъв компонент, може би има, аз не успях да намеря, особено такъв, който както точно искам да работи, или казвам с други думи, да му изпляскаме и тук целият маркдаун и то да си чупи главата. Необщо казвам. Такова нещо не успях да намеря, се наложи да си направя. Тоест, този компонент, който виждате тук, в момента пляскате му директно Markdown, който ви е генерирал адвоката ви ChatGPT. И съответно то го визуализира и прави тук едни шукари. Обаче, като го направих в началото просто simple така, визуализатор, реших, че малко ще го подобря, ще сложа Table of Contents, нали, съответно за какво става дума, парсва там H таговете, девелоперите, които гледат това видео, знаят за какво говоря. И съответно ги показва, па мога ги скролва, да се ориентирате кое къде е и всякакви такива неща. Та, за какво го правя това видео? Тъй като ми се наложи да направя тази простоти и се загубих 4 часа от живота да правя рендър на Markdown, който да работи както искам. И е тук, както виждате, да ви пляшка и тия точици, къде сте, пък да ви скролва това съдържание, пък да скролва другото съдържание и прочее, и прочее, и прочее. Реших да ви го споделя в интернета, пък и честно казвам отдавна съм направил в YouTube да има мембършипи. И един от тия мембършипи се казва Senior, защото първият е Junior, втория е Senior. Та сещате ли се? Junior, Senior програмисти. И на синьорите съм обещал, че ще им давам код. Кода не е кой знае какво, ама все пак трябва да има код. За какво го правя това видео? Първо да ви покажа каква тъпотия направих и за какво се загубих 4 часа от съботата. А, и второ, ако някой му трябва подобен компонент и не иска да се загуби 4 часа от съботата и от живота си, може да отиде в мембършипите долу и съответно там ще има директно достъп до Stack Blitz или нещо подобно, където съм качил целият компонент. Нали, ако някой много иска да пише код и съответно не му се дава 10 лева, защото да, мембършипите с пари, съжалявам, но трябва да изкара някакви пари за това да го правим тук. Ето, показвам ви го целият код, няма нищо скритно, нищо специално, нищо тайно, нищо магическо. Но все пак хората, които си ценят времето и това е идеята, за да го ще споделя този компонент, защото на мен ми се наложи да го направя. Ето тук приключва компонента. Ако някой иска да си го копира от това видео, е абсолютно свободен. Do it, направете го. Но ако някой иска просто да си вземе кода и да си има някакъв работещ React компонент, който му парси Markdown, може да отиде долу на мембършипите, Senior и там кода ще го има като линк. Директно съм ви го изпляскал в StackBits, което директно ви рънва Next.js и съответно ви показва това нещо. И както виждате, да, ви имаме и mobile friendly версия, AK показваме менюто с Table of Contents, чак като стигнем някакъв адекватен viewport. Това е 3 минути и 40 секунди. Стефи даже не знае за това видео. Жената ме чака, така че надявам се този формат да не е прекалено странен. Надявам се да ви хареса и кода ще го има там и ще се опитам да качвам повече код, защото затова има тази синьорската позиция и ви благодаря, че подкрепяте този канал, благодаря, че подкрепяте нещата, които правим и да, благодаря и до утре между другото неделя и ще имаме стрим. Но Twitch и в YouTube го стримаме, знаете, и ще правим други подобни такива глупости и ще си губим времето. Това беше. Чао и до утре!